tekemään. Кога да помня? Аз стана сега турнаница, стана рекал никога не бути. Но? Да, циганика. Там циганика, видиш ли? Че, че, видим тук, тъй поестал. Тия си си на голове. Три го потери, събуя се гащията, снима на сърдека. Значи, ако е наръчно, сега не мога да се вкусят, да си да го тъкмиш. Значи, с бутон ясно.
так тъмно говоря книжки. Ми тук са не е тъм. А, тук е говорил по-бързо върти тук. Ще не се видя на това. Но нищо. Без лампа нищо. Къде е била батарията? Говорите, как ми остатъл голи, така облеки. Не говорите. Не спрашваме, това ще ви тук съм дома, на едно място пише нормално, да го останете. И на другото. То е сега било на другото. И тук къде е по-вън се ви. А? Просто е забележа. И тук няма звездички, аз знаеш. Е, я дал тата ти. Я дръпни малко преди. За тъм. Да го Е, сега, чакай се. Е, сега дадено, тъй като такова. Като си е било до сега. Чакай се, не се види нищо. Още не се види, моята вие тук нищо не снима. Направо тъмница. Гледай сега, от тук те се занимаваш, сега давам на угото. Сега много угол се види. И осветено. Да знае, че тук трябва да бъде си. Де да знаеш, сега по-добре. Пак има малко звездички, има по-добре. Те не може няма звездички. Ме то така мал тъмница, то те не може. Намерите ли книжка? Ага. Но те направо тъмница. Виж се, гледай се. Какво ли добре? А? Нещо други съм. Какво добре стал? Руха и Зергил. Ти бе, дядка. Само си беше дядо. На лорка. Видай. Дядо на лорка. Чули же кожата й? Лорка.
между двете дни на националното съвещание на Съюза на демократичните сили, което беше... Тя малко съм затъмил. Няма. Сега го оставам те. Кажи здрасти. Няма, то открито. Айде говори на бяло. Ето. Те го оставам и това да пробвам. Ти дойде да сериш. По време на това конференция, да имаш картина. Айде не го лъжи.